Каква ще бъде съдбата на тези отбори, които бяха изключени от БФС? Говоря за региона. Съдбата на тези отбори е следната. Те са изключени като членове и не могат да участват в първенствата и турнирите на организиране на Български футболен съюз. Единствената възможност е това да направят нова регистрация. С тази регистрация не могат, така ли? Не. Трябва да направят нова регистрация. Да, правят нова регистрация. Тоест, направо нови клубове трябва да направят. Точно така. И започват участието си от 5 минути. Направо са заличени. Ние не са заличени, нямат право да участват. Нямат право да участват. Тоест, ако... Могат да играят в неделните дни, ако искат. Ако по места искат да участват в първенствата и турнирите, които са организирани от Български футболен съюз, правят нова регистрация и започват от най-низкото. Добре, по този начин не се ли справя пак развитието на и на млади футболисти доста, защото по-матурските отбори играят или предимно възрастни, или много млади футболисти, по-общо дето мисля, че това е... Но ето това е още един начин, по който се спъват младите. В тази връзка ще ви кажа нещо, което на предстоящото събиране на областния съвет ще вземем решение. На областно ниво отборите, които играят в четвърта лига, да имат задължително детски отбори. Интересно. Детски отбори колко броя? Един детски отбор. Да, има достатъчно ниво на областно ниво. В четвърто ниво. За пето ниво няма да говорим. Ето в Бургас, Лука, Свети Никола, друг има ли от А областна група, който да има и детско нещо? И Айкос имат, и Приморско имат. Средец. И Средец имат. Всички тези отбори имат детско нещо школи. Но има отбори, които нямат. И тези отбори... Те Средец май бяха наказани. Да. Средец май бяха наказани. Нищо, те се регистрират нов отбор. Школата продължава да съществува. Мъжете си играят в пето ниво. Тоест трябва нова регистрация, за да продължат. Да, това е нова регистрация. И те се започват да играят там, където е текло, пак ще тече.